Oh, hello, my Здравейте! friends! Здравейте! Първо искам да ви похваля. Ето стол. Сядай, бой. Thank you, man, thank you. Сядай! Да, nice to meet you again. Мичува. Да, искам да Стоян съм на къв Мичу. похваля. Момент, само секунда. Момента. 2 секунда мина. Айде. Искам само да ви похваля, защото всичко беше 6, окей, всичко 6. И искам да се похваля, понеже съм много въодушевен. My wife, моята съпруга, че тя е wonderful beauty, много е красива и в леглата като немска овчарка. И много. Hello, my friends. Hello, приятели. Hello. Какво на български, бе? Какво правим сега? Говорим за своите съпруги. For woman. Oh, yeah. Mine's so beautiful and she smells so nice. Говори на български, бе. Искам да кажа, че е много красива и много хубаво мирише, очите и всичко. И Чуч, ти ли миришеш, бе? Вода. И леглото. Ни България, Айде, като френска болонка. Братлета, той моята е кучка, ама каква порода е още за открил? Ladies and gentlemen, prepare to hold your color.